Здравейте, скъпи приятели, здравейте, скъпи участници в този страхотен фестивал. Той се казва Изкуство без граници и възраст и е от проектът 60+. Ето вижте, всичко съм научил на Исус, няма да чета от никакви книги, нищо тук. Добре, много се радвам, че днес ще бъдем заедно. Благодарим първо на Ели, на госпожа Ели Шопова, която ни покани за този ваш фестивал още миналата година. Точно си композирах някаква песен, за ми телефона дига, Ели Шопова и загубих песента. Ето, както виждате, една година се извървя и днес сме заедно на събитието. Ели, благодарите. Благодарим много и на община Пловдив, че подкрепя такива инициативи и такива проекти. Не само младите хора имат нужда от подкрепа, а и хората на нашата възраст. Ние също сме 60+ с Вили. Така, да, точно така, да. Изглеждаме към 50+, госпожа, но сме към 60+. Добре. Сега, надявам се да имате добро настроение. Абе, дали ти казах да не казваш? Майка стара. Абе, аз за мен сигурно, с теб не съм казал. Искам много ми се иска, като се тръгнете след нашия мини-концерт, всички да бъдете щастливи, усмихнати и поне 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 дена, поне да помните това чудесно събитие. Хареса ли песента, приятели? Тя съвсем много. Ако някой ме попита, вярвам ли в ангели, ще го запозная с вас, приятели. Сега продължаваме с една песен, която направихме през 2022 година. Тя е много харесана в цяла България. Тя е поздрав за всички влюбени, семейни, несемейни, се казва "За любовта е". Може да пеем заедно. Повярвай, моя любов, че никой в този живот не ме ядосва както ти. Но и сърдите дори, сърцето в мене гори, да ме целуваш само ти. В тебе дяволите, в мене ангелите, еди без друг не мога знай. За всичко ми се сърди, но само с мен бъди до край. Продължаваме, хайде! Повярвай, моя любов, че никой в този живот не ме ядосва както ти. Но и сърдите дори, сърцето в мене гори, да ме целуваш само ти. В тебе дяволите, в мене ангелите, еди без друг не мога знай. За всичко ми се сърди, но само с мен бъди до край. Колкото драми, толкова смях в любовта ни, знам, ще има пак. Пали се лесно, степамата за любовта. Какво? Това е полезно. Хайде, започваме. Повярвай, моя любов, че никой в този живот не ме ядосва както ти. Но и сърдите дори, сърцето в мене гори, да ме целуваш само ти. В тебе дяволите, в мене ангелите, един без друг не мога знай. За всичко ми се сърди, но само с мен бъди до край. Да ви чуя сега по-смело. Повярвай, моя любов, че никой в този живот не ме ядосва както ти. Но и сърдите дори, сърцето в мене гори, да ме целуваш само ти. В тебе дяволите, в мене ангелите, един без друг не мога да знай. За всичко ми се сърди, но само с мен бъди до край. Повярвай, моя любов, че никой в този живот не ме ядосва както ти. Но и сърдите дори, сърцето в мене гори, да ме целуваш само ти. В тебе дяволите, в мене ангелите, един без друг не мога да знай. За всичко ми се сърди, но само с мен бъди до край. Благодарим ви. Благодаря за любовта и за бурните аплодисменти. Хареса ли за любовта е полезно? Те се трепат, колят се, правят си ремонти, обаче пак се целуват, после пак се обичат.